Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започва емисията новини на 13 юли, сряда, в първата минута. Ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Състезател на плувен клуб Вихрен Сандански с високи лични резултати и нов държавен рекорд след участие в европейско първенство. Изкуствени неравности за ограничаване на скоростта на три места по републиканския път Старчево Първомай. Обявена е обществената поръчка за пречиствателна станция за отпадни води и довършване на канализация в село Първомай. Родители на деца от село Самуилово искат да бъде разширен двора на местната детска градина. Полицията в Сандански задържа трима за грабеж. Плакет и диплом за фолклорна формация Хераклея Петрич след участие в международен фолклорен фестивал в Испания. Двама състезатели на клуб по борба Биреал Сандански се подготвят за участие в европейското първенство за момчета. Петър Мицин, състезател на плувен клуб Вихрен Сандански, успя да постигне високи лични резултати на европейското първенство в Букурещ. Пловецът е успял да запише и нов държавен рекорд в старшата възраст. Днес Петър Мицин застана и пред камерата на телевизия Запад. Вижте какво сподели той в разговор с колегата Майя Алексова. Гордост за плувен клуб Вихрен и град Сандански. Отново е Петър Мицин, който се представи отлично и направи лично постижение на юношеското европейско първенство в Букурещ. Участието на Петър за пореден път показва, че неговото старание в тренировките, хъс за победа и целеустременост дават резултатите, които той и треньорът му Николай Вакареев очакват. Европейското първенство се проведе в периода от 5 до 10 юли. На 200 метра Butterfly съм доволен със своето лично постижение от 1.58.46. Също така е на 200 метра свободен стил с ново лично време на 49.45. Кажи ни, каква беше подготовката, за да стигнеш до това първенство? Подготовката беше... провела се от няколко части. Имахме лагер в Турция, след което се прибрахме тук в България, продължихме подготовката си и не беше доста лесна подготовка, сериозна подготовка беше, която си заслужаваше всяка и труд. Николай Вакареев казва, че е доволен от постигнатия резултат и старанието, което състезателят му показва на тренировките и състезанията. През първия цикъл проведохме така подготовката си много добре. Положихме всички така задачи, които бяхме запланувани и изпълнихме по време на подготовката. Очаквахме добро представяне на европейското, което се получи. Там малко така неправилното тръгване, може би по-бързото тръгване на първото 100, попречи на Петър да вземе медал, поне трето място. Като така отчитаме го като малко по-голямо желание и еуфория от негова страна, но това е второ, както каза той, участие на голямо първенство за него. Се надяваме, че следващите състезания, които ще провеждаме като в този аспект най-голем вече от по-голям форум, да поправиме тази грешка и да постигнем по-добър резултат с по-правилно тактическо плуване. На 200 метра свободен стил също плува добре, той съвпаднаха му дисциплините, тогава не можеше да участва в индивидуалното на 200 метра свободен стил, тъй като и 200 делфин беше в същия ден. Плува първи пост на щафетата 4 по 200. Там постигна много добър резултат, който е рекорд за юноши и старша. За мъже на една десета от нашия национален рекорд. Се надявам, че в следващото му участие на някакво първенство, може би ще подобри рекорда и за мъже. Продължавате ли подготовка за нещо с него? Продължаваме подготовка. Днес заминаваме за републиканско първенство мъже и жени на страната, което ще бъде в София за 4 дни, след което продължаваме подготовката за участието му на европейско първенство мъже и жени, което ще стои от 10 до 18 август в Рим. Три изкуствени неравности за ограничаване на скоростта и една повдигната пешеходна пътека вече има по протежението на третокласният републикански път Старчево Първомай. Две от неравностите тип легнал полицай се намират на територията на село Карналово, една в близост до село Каврикирово. Съгласуване е направено с областно пътно управление след обсъждане в Комисията по безопасност на движението. Средствата са от бюджета на община Петрич.
Вече са факт изкуствените неравности за ограничаване на скоростта на три места по третокласния път от републиканската мрежа Старчево-Първомай. След предварителен оглед на място и съгласуване с пътно управление, препятствията тип легнал полицай са разположени на невралгични места, където високата скорост е реална заплаха за преминаващите пешеходци. За поставянето на изкуствени неравности имаше депозирано и писмо от жители на село Карналово още при ремонта на този републикански път. Искането на жителите на тези села беше още от миналата година, но тъй като се касае за републиканска пътна мрежа, там отговорната институция е областно пътно управление, които могат да разрешат поставянето на подобни изкуствени неравности за ограничаване на скоростта. Ние направихме следното. Събрахме се комисията по безопасност на движението, в която има представители на областно пътно управление. Съответно, взехме решение, че в интерес на безопасността на хората е именно да се изградят подобни неравности. Подадохме предложението пред областно пътно управление и съответно от тях ни бе казано, че съгласно процедурата следва общината да изготви проекти за тези изкуствени неравности, за да може да разгледат предложението. То да е мотивирано с точно обосноваване на ограничаването на скоростта в определените участъци чрез тези проекти. Така че ние направихме необходимото. Проектите бяха на лице още септември месец 2021 година. Но се сблъскахме със следната трудност, тъй като в края на бюджетната година АПИ няма как да заделят средства за подобно изграждане на тези неравности. И в тази връзка тръгнаха разговори дали общината в интерес на безопасността на гражданите да не ги изгради със свои средства. Така че с приемането на бюджета вече тази година получихме тази възможност. Проектите, както казах, вече бяха отдавна одобрени, съгласувани от областно пътно управление, съгласувани от КАТ. И така че вече сега, когато са благоприятните за подобни дейности атмосферни условия, така че ние започнахме да ги правиме. В момента са изградени две изкуствени неравности за ограничаване на скоростта, или така наречените от хората легнали полицаи, в село Карналово. Има и една повдигната пешеходна пътека там, срещу детската градина. Също така, такива се изградиха и в Кавалакирово, пак на републиканския път, пак на място, където минават много деца. В момента е направено, освен изградени са, направена е временната организация на движение, поставени са временните знаци, но предстои, като изтече един технологичен срок, да положиме и маркировка, за да може да се ползват по предназначение както трябва. Това ли ще бъдат всички по протежението на този път? Това ли са най-опасните участъци? Да, това са най-опасните участъци. Имаше и други предложения, но има изискване, не може през 50 метра да се слагат подобни изкуствени неравности на републикански път. И съответно, спазвайки изискванията, бяха определени точно тези местоположения. Няма как да поставяме още допълнително. Ако видим, че някъде има още рискови участъци, имаме готовност да реагираме. Община Петрич обяви обществена поръчка за реконструкция до изграждане на канализационна мрежа и пречиствателна станция за отпадни води в село Първомай, етап 1. Проектът попадна в приоритетите за финансиране на Министерството на околната среда и водите още преди повече от година.
Прогнозната стойност на поръчката за доизграждане на канализация и изграждане на пречиствателна станция за отпадни води на село Първомай, етап първи, е 1 578 598 лева, а в обхвата на поръчката се включва изграждане на канализация по улица Гоце Делчева в участъка от улица Цар Самуил до улица Хоризонт и по улица Георги Измирлиев, а в участъка от улица Пирин до улица Хоризонт в село Първомай, както и външен колектор, който ще поема отпадните води от вътрешната канализация и ще ги отвежда до пречиствателната станция за отпадни води преди заустването им в река Струмешница. Заложено в проекта е също да се изгради дъждопреливник, който да поема дъждовните води, както и довеждаш водопровод до пречиствателната станция. Тя ще бъде и в местността Чалтията, землището на село Първомай. След постъпване на отпадъчните води, същите ще преминат през механично и биологично пречистване, преди да бъдат заустени. За пречистването на отпадъчните води е предвидена и конкретна технологична схема. До 3 август е крайният срок за подаване на документи за участие от фирмите, които желаят да изпълнят обществената поръчка. Значението на пречиствателната станция за отпадни води се определя от факта, че река Струма е трансгранична за България, а най-големият и приток е река Струмешница. Водите обаче се заустват без пречистване. Има възможност, но не използваема реално към момента за повече пространство на децата, посещаващи детската градина в село Самуилово. Теренът реално е преграден и лишава подрастващите от близо половин декар място за игра и занимания на открито. Подписка за това има депозирана до общинската управа и от страна на родители, каза в интервю за телевизия Запад кметът на село Самуилово Кирил Стоянов. Той анонсира също, че ако се разшири дворното пространство на детската градина, местното кметство и родителите на доброволни начала ще го облагородят, за да бъде използваемо от децата. От близо 500 квадрата в центъра на село Самуилово, според кадастъра, е част от дворното пространство на местната детска градина. Тя на този етап разполага с 250 квадратни метра площ за игра и занимания на открито на децата. Останалата площ стои буренясала и непреградена, въпреки подписките на родителите, изпращани до общинската управа, с които се настоява за предприемане на действия за осигуряване на повече пространство за децата, потвърди кметът на Самуилово Кирил Стоянов. От много години всички родители, които имаха деца там, завършиха вече, сега и новите, които постигат, и тия, които им предстои да посещават детската градина в Самуил, искат наистина децата им да имат дворно място, което да отговаря на изискванията за квадрати, площ, в които децата могат да осъществяват всякаква дейност, определена по програми и за занимания. Към момента вече всяка година ми беше отговаряно така, че кадастъра е готов, не се знае какво е, къде е, как е. Сега обаче имаме вече официална скица, че около 500 квадрата са прилежащи към настоящия парцел на детската градина, но в момента са в храсти, явно вие сте ги видяли, и се използват за всичко друго, но не и по предназначение. Предложението винаги е било от родителите такова, също така и от мене, че това дворно място трябва само да се загради, да се обособят границите, да бъде направена ограда и вътре благоустрояването на мястото ще бъде направено от нас, родителите. Моето дете вече няма да посещава детската градина и трите минаха оттам в двор от 252 квадрата. Но аз съм обещал, хората искат също, и ние сме длъжни за най-малките да направим това, което заслужават. И именно това място да стане затревена площ, в която да бъдат монтирани две малки футболни врати, две малки табла за баскетбол, една детска беседка, на която децата да могат да рисуват, когато е хубаво времето. И обещавам и сега, че това място и целият двор на детската градина ще бъде поддържано от мен и от работници. Ние имаме един работник към кметството. Но колкото и да. От общината да дойдат, да кажат, да преградят това, което не се е случило през последните години. Да, от нас искаме да се обособи този имот. Това означава, че около 34 метра трябва да се направи бетонен пояс, да се поставят загражденията и оттам насетне сме ние, за да го превърнем наистина в едно прекрасно място за игра на малките. По темата потърсихме и коментар от община Петрич. Заместник кметът в ресор образование Нина Попова каза, че в момента в детската градина на село Самуилово има само една група и площа на двора е достатъчна за децата в нея. Останалата част от терена не е с променено предназначение и при необходимост може да влезе за ползване, обобщи заместник кметът.
Полицията в Сандански задържа трима души заради извършен грабеж. Пострадалото лице е подало сигнал, след като чрез физическа сила са му били отнети лични вещи. Повече в следващото видео. На 12 юли около 5 часа и 50 минути в районно управление Сандански е постъпил сигнал от 65-годишен мъж от град Сандански, който е съобщил, че две или три неизвестни лица след употреба на сила и нанасене на удари с юмруци са му отнели мъжка чанта с 40 лева и мобилен телефон. Инцидентът е станал на улица Христо Ботев, курортния град. Полицейски служители са предприели незабавни мероприятия по издирване на нападателите и по-късно през деня са установили три лица, съпричастни към деянието. Мъж на 20 години от Сандански, младеж на 17 години от Петрич и 17-годишен младеж от село Джигурово, община Сандански. Лицата са установени в дом на улица Хан Крум в Сандански и признали за извършения грабеж. С протокол за доброволно предаване е върнат остатък от 20 лева и мобилният телефон. Случаят е докладван в прокуратурата, а в полицейското управление е образувано досъдебно производство за престъпление по член 198, алинея 1 от Наказателния кодекс. Работата по случая продължава. Фолклорна формация Хераклея Петрич се завърна от участие в 11-тият международен фолклорен фестивал Коста Брава в Испания. Отлични впечатления при повдигната емоция от страна на нашите сънародници в Испания и висока оценка на чужденците. Това са впечатленията за ръководителя Елена Димитрова и нейните възпитаници от формация Хераклея. Петричани са се представили на сцената в Испания с 5 изпълнения, 4 от които хороводни. Визитката на фолклорна формация Хераклея Петрич се обогати с още едно участие. Първо за талантливите изпълнители на ръководителя Елена Димитрова в международният фолклорен фестивал Коста Брава в Испания. Плакет и диплом за изявата на сцената на 11-то издание на певческия формат, емоция за публиката и за самите участници от Петрич. Първо, по-различното е за това, че за първи път участваме в фолклорен фестивал в Испания. Това беше една от така набелязаните цели. Както споделих още преди пандемията, имахме покана 2019 година и почти бяхме взели билетите тогава, но така се случиха нещата. Но пък тази година се осъществи това наше пътуване. По-различното беше също факта, че имаше много, като публика, много българи. Ние останахме много приятно изненадани, че в по неофициална статистика от местни българи, които работят там в Лорет де Мар, където се проведе 11-тия международен фолклорен фестивал Коста Брава, има около 3000 човека, които работят българи в Лорет де Мар. Една от мечтите ни беше да видим, да посетим и Барселона и съчетахме и полезното с приятното. Прекрасна организация имаше фестивала, условията бяха прекрасни, времето ни беше чудесно, пътуването ни беше всичко толкова добре организирано. Така че напрежението, което бяхме натрупали в себе си преди пътуването, с оглед на това, че не знаем къде отиваме, как ще бъде и как ще се... Знаем как ще се представим, но не знаехме условията. Всичко така надхвърли нашите очаквания, с радост мога да го заявя. Какъв репертуар избрахте за изявата на тази сцена и каква беше реакцията както на нашите сънародници, живеещи там, така и на чужденците като публика? За участието ни в този фестивал избрах 5 песни, тъй като можехме да пеем минимум 15 минути. Петте песни бяха хороводни, само последната беше в така смесена, да, Чичовите коня, беше с модерен аранжимент. Тя е шопска песен и така като за черешката на тортата я бях избрала. Всички песни преди нея бяха хороводни, даже специална песен направихме Стани Яно по аранжимент на Илия Ганев. Много хубави песни, хороводни и за наши така една прекрасна изненада ни се случи. Имаше и българи, както казах, но имаше и едни участници отново от България, от Горна Баня. Те бяха танцов състав,
И се хванаха и те на хорото, поведоха хорото и просто беше много-много така вдъхновяващо, настръхващо, докато пеехме на сцената, буквално няколко пъти настръхнахме от емоцията, която изпитахме. По-мотивирани ли са децата, когато излизат на сцени извън България и когато виждат тази реакция? Много мотивирани бяха. Те знаеха, че трябва да се представят много добре, защото представяме Петрич, представяме община Петрич, представяме България. И действително не бяхме, кой знае колко, не бяхме цялата група, малко участници, но всички бяха подбрани много добре, с много добри изявени гласове и репертуара, освен това като е добър, представихме се много добре. И резултат е плакет и диплома и сертификат за участие съответно в този фолклорен фестивал. Пожелавам ви още много успехи и да бъдете удовлетворена заради това, което правите, а то наистина е ценно и съдържателно и с проекция бъдеща във времето за нашето самосъзнание и идентичност. Благодаря много. Аз също благодаря и си пожелавам и на децата, моите възпитаници, едно прекрасно, незабравимо лято да си починат и на есен започваме отново с бодра песен, защото имаме много проекти, които дай Боже да се осъществят и мисля, че ще бъдат осъществени, защото когато човек работи и практикува нещо с любов и с отдаденост към това, което прави, нещата се получават много добре. Двама състезатели от клуб по борба Биреал Сандански ще участват в Европейското първенство, което ще се проведе в Загреб. На първенството ще заминат и представители от Петрич. Валери Захарядис и Евгений Милев от спортен клуб по борба Биреал ще вземат участие на предстоящото Европейско първенство за момчета в Загреб. То ще се проведе от 16 до 19 юли. Участие в него ще вземат общо 13 състезатели от България. Участието на състезателите от клуба по борба Биреал коментира треньорът Янко Ханджийски. В клуб Биреал ще участват две деца. Валери Захарядис в категория до 41 кг и Евгений Милев до 85 кг. Виждате последни тренировки, повече кондиционни, да може да оправяме килата и утре последна тренировка и вечерта се заминава за Загреб, Хърватска, за предстоящото европейско първенство, върза с момчета. Да им пожелаем успех. Също така виждаме, има деца, които са от други клубове, Венко, който също от Петрич на 62 кг се бори и Валентин на 75, които са от нашия район и искам да пожелая на всичките деца, които са трудили съвестно да постигнат целите, за които отиват на предстоящо европейско и дай Боже, като се завърнат понеделник на родна земя, вече да имаме успехи и да ни зарадват всички, защото много добре знаем ние нашия труден спорт какво изиска. Да пазиме килограми и подготовката да е на ниво всичко, да се пазим от контузии и просто аз мога да кажа едно благодаря на децата, че са съветни и се трудят и радостно, защото 4 човека са от нашия край, от Сандански, от Петричи, просто е похвално. Пожелавам за напред всичките клубове, които сме в нашата област, да работиме ползотворно, защото само с работа се постигат голямите успехи, с каквото може да бъдем полезни един на друг, да си помагаме. Ние сме с отворени врати, залата е свободна, да заповядат, защото всеки един клуб си работи по едни техники, другите работят по други техники и мисля, че във всеки един аспект от тренировъчния процес на борбата ние може да си бъдем полезни. Имали сме съвместни тренировки с наши приятели, състезатели, които са и вице-олимпийски, и световни шампиони, сме ги канали в нашия клуб, така че взимаме и попиваме информация, която ще ни бъде полезна, за да може да я приложиме в нашите деца, защото всеки дете, знаете много добре, че всеки дете е индивидуалност, на едните пасват едни хватки, на другите пасват други хватки, така че всеко нещо, което може да попием от някой наш приятел в спорта и колега, ние го прилагаме в децата и виждаме на кое дете ще се напасне, плюс нашите неща, които постоянно си ги надграждаме и учиме и нови неща. Ви очаквате да бъдат резултатите? Еми, аз ги виждам, че децата са на доста добро ниво и просто трябва да имат малко и по-лег жреби и вече там в по-горе, в полуфинали, четвъртфинали, вече финали трябва да очакват тежките битки. Мисля, че са подготвени на ниво са, не са се отпускали, защото те приключи им календарната година или по-рано, но ние не сме ги оставали за миг да се отпускат и да губят форма, така че децата ги виждам, че са на много добро ниво и мисля, че
ще се представят достойно и ще дано да чуем и химна на България, както го направи Калоян Стоянов в Букурещ, Румъния, във възраст кадети. Така ми пожелавам и те да го чуем от деца, които са от нашия край. И като всеки един треньор, който е вложил всичко в тези деца, това е най-големото удовлетворение, нали, за нещата, които трябва да се случат, и очакваме с нетърпение. На 25 юли представители от клуба ще заминат за Рим, където ще вземат участие на световно първенство за кадети. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което ни очаква през следващите 4 дни. В четвъртък вятърът ще отслабне и ще се ориентира от северо-исток. Ще бъде слънчево и по-топло. Постепенно повишение на температурите ще продължи и след обед. Те ще са от 30 до 34 градуса над повечето места. В петък ни очаква горещо време с променлива облачност и температури между 31 и 36 градуса, а на места и до 37. Без промяна ще бъде в по-голямата част от страната времето и в събота, но при вечер от северо-запад облачността ще се увеличи и по-късно вечерта срещу неделя на места главно в планините и на север ще превали и прегърми. В неделния ден температурите слабо ще се понижат. Ще бъде слънчево, с купести облаци, но малка вероятно за краткотрайни валежи, и то само на отделни места на изток. Така в събитие видяхме по-важното от 13 юли. Екипът ни ви пожелава спокойна вечер с програмата на телевизия Запад, а с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново утре.